Здравейте, аз съм Данив и игра в Skyblock на Minecraft Pocket Edition. Да почвам, освен аз друго няма да казвам. Освен, че ще играя. Така, правя таки. Обаче първо ще направя докато злата. Така. Това ще съм. Упс. Да. Пръста ще вземам. Правих се. Така. Така. Мир видим. Yes. Стана кобълстон. Сега ще си направя крафтинг тейл или кирка. С всички... много съм зле. Всички дърва паднах. Аре, падни. Yes. Сбрако. Айде. Добре. Ще падне саплинг скоро. Сега ще крафтна тук. Крафтинг тейбъл. Ето. Къде е крафтинга? Опа, ето го. Така, ще поставя ето до честа и ще си направя, обаче трябва първо да направя това. Трябва да си направя така. Добре, опа, готово. Сега ще си направя кирка дървена, да копам кобълстон. Оп, даже две. Така. Едната ще поставя тук всичкият цялото дърво и едната кирка. Така. Ще почвам да... О! Е така ще стоя да ги взимам после. Ами да. Вече като почвам да играя, ще събирам преди да почнам поне 4 стака на всеки епизод. Тук падна малко. Опа. Да. Вече имам 8. Ще взема си направя така камена кирка. Малко ще ми трябва, за да си направя пръчки. Пръчките. Ох. Сапа ми трябва 2 пръчки. Две такива, за да... да, сетих се, що. Как е пръчката? Ето. Така, правя са кирката. Две камени кирки. Схавих си първите 8 колостон за кирки. Браво на мен. Така. И се почвам по-опорито. Саплинг. Браво. О-о. Я гледай, тук е хубав един седи. Оп. Две. Сега ще бера саплинга. Освен. Така. Така. Ставам тук да расте. Това, опа. Ще го поставя. И почвам така. Добре, мисля, това е първи епизод. Аз бях Данив. Надявам се ви е харесало. Чао. Може да ме видите в следващите епизоди. Може да гледате Ремистери от Дъда. Но е готин пич. И G.A. Dreamcast. И довиждане. И чао.